Защо да използвате карбиден борер, а не диамантен борер в областта на Венеция, когато оформите своите композитни фасети или своите реставрации в Ширичната област? Като лекар ние винаги се стремим да не увреждаме естествените тъкани и това е възможно, когато използваме именно такъв тип карбиден борер. Върхът е остър, естествено, че трябва да внимавате, но можем да сме спокойни за емайловата тъкан, може да сме спокойни за цимента на корена. Ако искате да работите безопасно, това е вашият борер. Така че този супер съвет си го вземете и за всички ортодонти може да използвате този страхотен борер, за да премахвате композитното лепило за брекетите и атачментите за алайнерите. Изпробвайте го, работи изключително бързо и безопасно. След него какво използваме? Диамантени гуми за полиране на емайла.